Ето какво може да приспадне с данъчната си декларация за 2025 година. Първо, работни разходи или Werbungskostenpauschale. Всеки работещ в Германия получава данъчно облекчение от 1230 евро годишно. Автоматично. Ако разбира се имате повече разходи, въведете ги задължително. А това са някои от нещата, които влизат в тези разходи. Първото е пътят до работа. За 2025 година може да си приспаднеш 30 цента на километър. След 21 километър са 38 цента. Второто е Home Office. Ако работиш от вкъщи, може да си приспаднеш по 6 евро на ден. На трето място са работни вещи. Може да си приспаднеш разходи за бюро, за компютър, за телефон, за облекло, за инструменти, ако ги използваш, разбира се, за твоята работа. Воденето на двойно домакинство или ако се преместите в ново жилище, което е по-близо до работата. На пето място са разходи за банкова сметка или конто Führungsgebühren. За това се приспада 16 евро годишно. Следващото нещо, което може да си приспаднете е Kinderbetreuung. Това са разходите от детската градина, тагесмута или друга грижа за дете. Но имайте предвид, тук се смятат само разходите за грижата за детето, а не храна и допълнителни разходи. Може да получите данъчно облегчение за до 80% от разходите, максимум 4800 евро на година. На трето място са застраховки. Здравни застраховки, застраховка гражданска отговорност, допълнителни застраховки за пенсия или други лични застраховки. На четвърто място имаме помощ в домакинството. Разходи от фирми за градинар, за почистване, за поправка на нещо вкъщи. От тях може да си върнеш до 20%. Номер 5. Дарения. Дарения към признати организации също могат да се приспаднат. Номер 6. Ако изпращате пари на родители на семейството си в България. Ако изпращаш пари на близки в България, които имат ниски доходи, може да го декларираш като Unterhalt. Важно е, разбира се, да имаш и доказателства за преводите. През 2025 година ще могат да се признаят около 12 000 евро за човек. И последно, разходи за данъчна програма и счетоводител. Ако използваш данъчна програма или услугите на счетоводител за твоята данъчна декларация, ще можеш да си върнеш част от разходите. Ако се сещаш за още нещо, което не съм споменала във видеото, може да го напишеш долу в коментарите, за да помогне на всички хора, които подават своята данъчна декларация за 2025 година.